Една от най-известните битки в историята се е случила точно тук в долината Ила, между израелтяните и филистимците. Главните действащи лица и аналогиите, които последвали от тяхната среща, са проникнали в традициите, приказките и са обиколили културите по света. Давид срещу Голият, привидно по-слабе срещу фаворита, малкия срещу гиганта, необученото овчарче срещу професионалния боец. Само един резултат се очаква от присъстващите, но всичко се е обърнало напълно. За известно време израелтяните били атакувани от филистимците. Тръгвайки от крайбрежния регион, те навлезли все по-навътре в земята им, пристигнали до тази долина и разпънали палатките си на хълмовете от към южната страна. Библията казва, че те са разпънали палатките си между Сохот и Азика. Сохот е хълма от дясно ми, а Азика е хълма от ляво на мен. Археолозите вярват, че на този хълм израелтяните са разпънали своите палатки. На базата на разкопките, направени на това място, надписите, които са намерени и местонахождението на този хълм срещу Сохот и Азика, археолозите вярват с известна сигурност, че това е мястото, на което израелтяните се били с филистимците. Разположени тук за 40 дни, те слушали филистимеца, който ги призовавал на бой. Голият, най-големият поръс от народа им, поискал един израелтянин да дойде да си бие с него. И нито един, дори и царя, не приел неговата покана. Имало обаче едно момче овчарче, чието трима по-възрастни братя били в армията, и баща му го пратил да им занесе храна. Докато наближавал лагера, той чул призивите и попитал братята си как така все още никой не се е изправил срещу Голият в битка. Думите му стигнали чак до царя, който повикал Давид, а той представил аргументите си, молейки се да отиде той да си бие с Голият. Царя накрая се съгласил да го пусне, при положение, че носи царската броня, нещо с което Давид не бил свикнал. Бронята била прекалено голяма и неудобна, затова Давид е върнал и отишъл да си бие с гиганта, въоръжен само с една тояга, прашка и пет гладки камъка от потока тук. Когато застанал пред Голият, филистимеца се обидил, че му изпратили едно невъоръжено момче да си бие с него. Давид обаче стоял там, уверен в силата на Бог и че той ще му даде победата. В отговор на обидите на Голият той е казал: «Ти идеш против мен с меч и копие, а аз идвам против теб в името на Господа на силите, Бога на Израилевите войски». И тогава, тичайки срещу Голият, Давид сложил камъка в прашката си, завъртял го и го хвърлил срещу гиганта. Ударял го в челото и той е паднал мъртъв на земята. Давид отишъл до него и му отрязал главата. Филистимците, виждайки, че техният шампион е победен, се обърнали и побягнали, а израелтяните ги гонили чак до град Акарон. В онзи ден Бог използвал Давид, за да освободи своя народ и така дал урок, че доверието ни не трябва да е в оръжията ни, а в силата на Бога. Тази история ни разкрива, че в живота не е важно колко сме големи, колко сме образовани или какви материални предимства имаме, а е важно дали полагаме вярата си в Бога. Давид открито се довери на Бог и действаше смело. Точно тази комбинация от вяра и смелост по време на криза доведоха до неговия забележителен успех. Днес Бог търси мъже и жени на вярата, които се доверяват на Бога и действат със смелост и кураж.